Курви на Бойко! Курви на Бойко! Курви на Бойко! Маш тук! Курви на Бойко! Курви на Бойко! Курви на Бойко! Маш тук! С брокерска група от накупени депутати, така ли ще управлявате следващия мандат? Кажете го ясно тук. Кажете предварително колко точно ще струва всеки един мандат, колко десетки хиляди ще получи всеки един, който ще гласува за вас. Айде, курвите на Бойко! Отивайте да си вземете хонорарите! Заминавайте! Кажете си го от тук ясно, за да знае български избирател, че няма представител на демокрация в България. Има купуване на гласове и купуване на депутати. Айде, курвите на Бойко! Отивайте да си вземете хонорарите! Заминавайте! С предложение. Какво му предлагате, Цветанов? Сделки, милиони, какво? Какво точно правите? Айде, курвите на Бойко! Отивайте да си вземете хонорарите! Заминавайте! Вие повече на свестни, истински, почтени, коректни партньори не може да разчитате. Сами оставате. Разчитате на купени хора, разчитате на хора с зависимост. Това е вашето политическо бъдеще, то хич не е добро. И това го вижда цял народ. Айде, курвите на Бойко! Отивайте да си вземете хонорарите! Заминавайте! Да живее България!